Голям Сечко, Малък Сечко и Баба Марта. Приказка от Елин Пелин. Голям Сечко, Малък Сечко и Баба Марта, двама братя и една сестра, имали общо лозе. От него те изкарвали три бъчви вино, на всеки го по една. Голям Сечко цял ден ходи, скита по калове, по студове, сняг го вали, вятър го духа, и вечер се върне капнал от умора, седне да се почине, хапне си, пине си, каквото му е редът, че чашка, че двенки, че келце, че две, изпил се бъчвата с виното. Малък Сечко и той като брата си. По реките ходи, леда чупи, снега топи, порой отправя, горите чисти, гнезда за скорците готви. Цял ден ходи нагоре-надоле, умори се. Върне се вечер, хапне си, пине си. Ха чашка, ха още една, че килце, че две, и той си изпил виното. Тръгнат двамата братя на сватба. На кръщявка или някъде на гости умират от срам, че нямат вино. А пък бъчвата на баба Марта се стои в земника непобутната, пълна пълненичка. Няма какво. Двамата брати решили да изпият виното на сестра си. Решили и го сторили. Днес той е точни, утре он е точни и виното се свършило. Дошла баба Марта, запретнала ръкави. Разшетала се да среща пролета, както е прилично. Шетала, шетала... Уморила се, седнала да се почине. Рекла да похапне. Сетила се за винцето и рекла да си пине. Като отишла при бъчвата, що да види? В нея не останало ни капка. Дъгите й се разсъхнали, обръчите й се разслабили. Разбрала баба Марта, че е ограбена от братята си. Разсърдила се, разфучала се. Леле, мале! Насреща и се не излиза. Фучала, бесняла, клела. Викала, паседнала да заплакала. Сълзи реки потекли от очите. Плакала, плакала, най-сетне се утешила. Ех, ако са го изпили, моите братя са го изпили. Не са чужди хора я, казала тя и се засмяла. Утешила се, но все пак и било мъчно и обидно. Останала без винце и че братята я излагали. И всеки път, когато се спомни за това, тя се сърди и плаче. Но ядът и бързо минава и тя пак се засмива. Слушахте приказката на Елин Пелин, Голям Сечко, Малък Сечко и баба Марта. До нови срещи, мили приятели!